Санкт Петербург е старата столица на Русия, основан през 1703 г. от руския цар Петър Велики. Идеята на монарха била да издигне голям град, който да бъде изцяло отдаден на изкуството и културата и да бъде нещо като прозорец на запад за Руската империя. Градът се отличава от всички останали, като дори столицата Москва остава някакси на заден план пред царската елегантност, с която той е построен. Санкт Петербург и до днес си остава главният културен център на Русия. Той е и най-голямото руско пристанище, разположен на Финския залив на Балтийско море, тъкмо там, където река Нева се влива в морските води. Неговите жители наброяват около 6 милиона и това го прави втория по големина град в Русия след Москва. Често го наричат Северната Венеция, заради красивите му и многобройни канали и мостове. Едно от най-красивите места край Петербург е дворецът Петерхоф. Разкошни фонтани с златни статуи, великолепни градини с най-различни цветя, прелесни алеи и перлата в короната – дворецът на Петър Велики, който по красота и великолепие трудно може да бъде сравнен с нещо познато. Петерхоф се е използвал като лятна резиденция на царските особи и като такава крие и до днес невероятното разточителство, в което са живели те. На централния площад в Санкт Петербург, известен като Дворцовия площад, се намира Зимния дворец. Една част от фасадата му гледа към реката, друга към самия площад и Адмиралтейството. Впечатляващата конструкция на Зимния дворец се счита за най-голямата туристическа атракция. Още повече, че по-настоящем той е и главната от общо 7-те сгради, в които са разположени експозициите на Ермитража, най-големия художествен и културно-исторически музей в света. Исакиевската катедрала, централният храм в Санкт Петербург, е проектирана през 1818 г. от френски архитект Огюст Монферон. Официално е завършена през 1858 г. Планът е бил да се превърне в една от най-впечатляващите забележителности на тогавашната руска столица. Това на практика се осъществява. Днес огромният позлатен купол на катедралата, символ на града, може да бъде видян от всички краища на Санкт Петербург.